Здравейте! Днес сме сутринта на 15 юни 2020 година и след голямата снощна буря минах през градината да видя какво се получава. Нагоре върх Пирене в мъгли и облаци. Съседният цех започва да работи и се чуват машините. Ще поразгледам какво се получава. Всичко е мокро. Късните картофки. Има и някои ябълчица тук-таме. Тук виждаме и един червен касис, който ни се усмихва. Далечината се виждат няколко корена капини. А това е арония, която през предишните години посадих така временно, но май си остана вече трета година тук и се е доста раздвижила и на есен ще бъде присъдена на други подходящи места. Тук също имаме доста арония. И тези храсти. Това е моята любима арония. Тя е една от най-полезните растения по нашите земи. Дори определят като царицата на биофлавоноидите, които са океан от полезни вещества на човешкия организъм. Всеки може да намери в интернет достатъчно информация за полезните й качества. Затова аронията е определена още от древността като една природна лечителка. Днес има безкрайно много статии, в които се определят нейните лековити свойства, чието плодове са богати на йод, а ние знаем, че по нашата земя и водите са бедни на йод. Прилага се за лечение на вирусни и бактериални неща в устата и горните дихателни пътища, при диабет и други. Дори я препоръчват сега напоследък и за коронавирус. Приемът на арония повишава броя на лимфоцитите, подобрява въглехидратния метаболизъм и повишава освобождаването на инсулин и оттам обработката на глюкозата в нашия организъм. Плодовете може да си ги изсушим, сега са още зеленички, тепърва ще се отцветяват в тъмно синьо, почти черно. Може да ги изсушим плодовете, да си направим компот и така да всичко може да направим от тях. Важно е на есен да ги приберем тези плодове, за да ги имаме под ръка. Когато нямаме други плодове или нещо друго полезно растение, което е лековито за нашия организъм. Това е едно полезно растение, което е хубаво всеки да има в своята градина. Това е моята арония. По-нататък ще следим нейното развитие и отцветяване до есента, когато ще приберем плодовете и ще направим компоти, а една част от тях ще изсушим. Та хубаво е всеки да има
по едно такова растение или дори няколко храстчета в своята градина. Тук също има още корени арония. Тук имаме ябълчици фурина. А тук имаме и пчелички, които рано сутринта събират прашец от жълтия кантарион. Този кантарион още не сме го брали, но тези дни ще го приберем и него, за да имаме чай за зимата. Дори и там също имаме един голям бун, който също ще приберем за есента и за зимата. А за сега мога да кажа благодаря за вниманието, благодаря за гледането и приятен ден на всички. Очертава се да бъде слънчев. Да видим какво ще стане до вечерта. Дали пак ще имаме бури. Или ще се радваме на слънчевото време. Приятен ден на всички!